Limus BG. Уникални луксозни лимузини за вашия празник. Здравейте, вие сте с новото младежко предаване на телевизия СКАТ. Съгласен ли си? Аз се казвам Пело Кръстев. Вижте темите и гостите до края на предаването. Тази неделя в предаването съгласен ли си с Пело Кръстев? Геймингът – път към технологиите и дигиталния маркетинг. Разговор с Етиен Янев – маркетинг експерт. След това – визията на младите хора за градската среда. Разговор с Димитър Стафидов – инициатор на кампанията Подлезно. И за финал – певицата Далия за пътя от Сирия до България. И така, вече в студиото е Етиен Янев. Здравей, как си? Здравей, супер, Пело. Първо, честито предаване. Много се радвам да видя в това хубаво студио. Да започнем с това. Гейминг индустрията, каква роля играе в младежта, в младите хора? Важна част ли е от тяхното ежедневие? Топ, генерално, като погледнем въобще дигиталния свят, каква роля играе? Неизменна. Всеки ден сме в дигиталния свят. Много хубаво е името на твоето предаване. Дали са съгласни хората, дали вреди или не. Според мен е въпрос на гледна точка и на избор. Това, което се случва обаче с игрите, е, че те се развиват. Може би са чули твоите зрители вече, например. Microsoft купи Blizzard за 70 милиона долара. Тоест, това е нещо, което няма как да го заобиколим. Доколко развиват тяхното съзнание, помага ли им по този начин, по който трябва? Защото ако гледаме статистиката и това дали гейминг им вреди или не, по-скоро отиват натам, че им вреди повече, отколкото да им помага. Аз винаги казвам, ако нямат стратегия за видеоигрите, защото всичко е стратегия. Дори да седнеш да играеш едни игри, трябва да имаш стратегия. Моята стратегия, когато играех много активно игри, беше да взимам всичко възможно от видеоигрите. Запознанства, знания за технологиите, контакти, събития. И реално, благодарение на видеоигрите, се запознах с адски много хора. Започваме да организираме много турнири. Това е нещо, също което се развива адски много. И както и в шапката се видя, си намерих и моята страст към дигиталния маркетинг, защото чрез игрите разбрах как се правят събития, разбрах как функционира комуникацията онлайн. Всички тия неща, обаче ако мислиш стратегически, ако само седиш пред монитора, най-вероятно, нямаш такава стратегия, най-вероятно може и да навреди. Има ли гейминг индустрия в България, място на което младите хора да се развиват, които когато са започнали да играят много малки, като много малки, са осъзнали, че с това нещо искат да се занимават в бъдеще и наистина да намерят развитие в тази сфера? Има индустрия, има общност. Аз лично открих сръста към игрите преди над 10 години вече, когато за първи път видях, че игри могат да се играят на състезателно ниво. Спечелих там в едни от футболните симулатори, отидох на световно, пътувах из чужбина, срещах се с други хора. И всъщност тогава, може би, зрителите си спомнят, всичко беше в компютърните клубове. Общо взето, много пъти по 50 стотинки съм давал, за да изкарам половин час. Вече всички си имат вкъщи. Има и компании, които развиват игри, има много хубави турнири, между другото, с студия, с коментари. И хора, които се събират просто и се забавляват. На теб как ти помогна това нещо? Как осъзна, че всъщност от игрите можеш да стигнеш до дигиталния маркетинг? Ами, помня, че бях много голям фен на една от игрите и се създадох първия уебсайт. Ето, например, първия уебсайт, който съм създал в живота си, беше за компютърна игра. Първата общност, която развивах, беше за компютърна игра, за футболна игра. И всъщност, правейки ги тези неща, осъзнах, че развивам някакви умения, които в днешно време ми помагат. Ползвайки социалните мрежи при 10-15 години, всички бяха, вау, нали, социалните мрежи са нещо ново, това ще е големия бум и до ден днешен си уговорят хората. То винаги е било част от игрите. И това, което предстои, защо ще е още по-голямо нещо в маркетинга, скоро ще слагаме очилата, виртуалната реалност, скачаме в нея и всичко ще става виртуално. Там ще има маркетолози. Посланията в игрите, особено с насилие, също са важна част, защото много родители така остават децата си да се развиват, да играят в
тази необятна, всичко може да се види там. Но това как им влияе според теб на по-малките деца, които така отделят доста време на това да играят на игри, но не винаги посланията вътре са правилни? Този сценарий, който го давам със стратегията, може би е по-трудния. Истината е, че както и игрите, може би са други дейности, които могат да доведат до някакъв тип пристрастяване. Лошото е, когато хората ги ползват като заместител, като бягство от реалността. И това много често се случва при децата. Те бягат от реалността, играят такива игри с насилие, изкарват си гнева в игрите и така нататък. Тогава е проблем. После се вижда това и в училище, защото виждаме, че насилието в училище не е нещо ново, не е нова тема, но се случва доста често. И точно един от причините, които специалисти изтъкват, е точно видеоигрите. Да, аз съм и против, когато видя, много уважавам психологията и професията, но когато само се гледа към видеоигрите, малко по някой път, нали, видеоигрите вредат, видеоигрите за нещо лошо, по-скоро е такива епизоди, каквито ти правиш в момента, да дадем идея на родителите, че могат и на хората, на младите хора, защото ти правиш предаване за млади хора, че могат по-стратегически да използват нещата и да се учат за технологии. Ето сега много е модерно да се правят подкастове, видеа, нали, нови гаджета, устройства и така нататък. Место само, нали, да видят добрата страна на нещата. Добрата страна, да. Смисъл при всички положения има, просто трябва да се търси, освен забавлението. И не трябва да бъде, нали, те психолозите го знаят, точно това, то тип бягство от реалността, нали. Аз имам някакви проблеми в живота, затова в играта ще остана, защото там, нали, съм някакъв герой, изглеждам супер, всичко е наред, както го искам и така нататък. Добре, нека да видим една анкета, която направих, в която проверих вредят ли ни електронните игри. Гледаме и след това продължаваме. Мобилните игри. Безспорно, те са голяма част от ежедневието на младите хора. Дали ни вредят обаче? Отговорите сега в анкетата на телевизия СКАТ. Един въпрос да ви попитам. Според вас, мобилните игри и въобще гейминг индустрията вреди ли на младите хора? До някъде вреди. Зависи те дали злоупотребяват с това колко игри играят на ден и дали си вършат другите занимания през деня. А важни ли са игрите от ежедневието на младите хора? Защото в един момент така се зомбират и може да има и странични ефекти. Ами според мен е важно. Това е вид развлечение. Сега какво да правиш като си по цял ден вкъщи и е пандемия? В смисъл ще четеш книга, ще си гледаш на телефона, но особено като си момче, нали, в един момент ти се ще да подсъкаш, както се казва. Разпускаш. Да, за разпускане. Точно така. Поред мен не вредат. То си зависи от самото дете, разбира се. Да. До известна степен. Но смятам, че, нали, ако вредяха, щяхме да имаме супер много убийци, масови, да, убийци, такива неща, така че според мен не. А самото прекаляване с това да си играе често на игри, някои хора така по 12 часа прекарват пред компютъра, чисто това здравословно? Ами не, разбира се, не мисля, че е здравословно. Трябва да, всяко нещо трябва да си има граници. Енергийни напитки, да, алкохол, цигари, нали, малки количества е добре, ама същото и с игрите би могло да влияе зле. А това, че децата от доста рано започват да играят на игри с насилие, така с послания, които със сигурност не са добри, това по някакъв начин отразява ли им? Определено не е добре. И може да станат по-агресивни, влияе със сигурност на психиката, особено ако от малка възраст. Не ги не вредят на хората, по-скоро помагат за развиването на умствената дейност. Гейминга. Има игри, които помагат за развиването на умствената дейност, помагат за мултитаскинга, да върши някакво неща на време. А като цяло, според вас, трябва ли да има някаква мярка или трябва да се играе по много време, по много часове? Всяко нещо трябва да се прави с мярка. Разбира се, не трябва да седиш 5 часа и да играеш без да излизаш. Защото много млади хора така правят. В ситуацията, която съм в момента и учим онлайн, няма как. Както разбрахме от нашата анкета, всичко е важно да се прави с мярка. Геймингът е важна част от ежедневието на младите хора, но със сигурност не трябва да се превръщаме в зомбита. И
така, видяхме анкетата, твой коментар, отговорите, които чухме. Не мисля, че в края добре го каза, че не трябва да се превръщаме в зомбита. А между другото, от първите отговори, една девойката каза, особено ако си момче, нали, е супер да играеш, всъщност много момичета играят в момента. Има адски много геймери, стрибърки и така нататък, така че изцяло унисекс активност е. Това, което ми прави впечатление, наистина много, доста по-осъзнато. Между другото, ти много добра проверка си направил, защото преди доста се залиташе в двете посоки. Сега, наистина ли, ако... Има твърда позиция. Има твърда позиция, но и хората осъзнават, че това е занимание, това е супер нещо, което е за пандемията, обаче може и да навреди, може да донесе и ползи обаче. Нали? Смисъл, хората много по-осъзнато очевидно ползват технологиите. И аз лично съм така, примерно използвам социални мрежи, много по-осъзнато влизам, да кажем, в някоя социална мрежа, знам какво ще търся, знам какво може да ме разсея или се опитвам да го анализирам поне и да си помагам. Така че, много добра проверка. А другото, едно от момчетата каза, че развива умствената дейност. Това също е много яко и има адски много игри. Според мен игрите по този начин трябва да се вкарат в училищата, например, в университети, там където има някакъв вид. Да бъде интерактивно, да бъде в крак с времето, защото така учениците доста по биха обръщали по-голямо внимание на уроците с по-голям интерес. Ами да, то реално игрите и психологически, без да съм психолог, точно тези тип емоции дават. Първо, мисълта в какво е ангажирана. Аз играя нещо, постигам цели, изпълнявам някакви задачи. Второ, допамина и всичко, което получава човек в мозъка, когато получи някакъв тип удовлетворение. Това нещо се намира в момента в социалните мрежи. Може да се намери в ученето, примерно. Научил си някой урок и ето, вече си шеф в играта или с някакъв нов герой и така нататък. Просто трябва малко по-разумно да се ползва. Добре, благодаря ти много за този разговор. Успех. Пожелавам ти успех. Етиен Яне в първия пилотния епизод на предаването Съгласен ли си по телевизия СКАТ. А сега реклами и след това продължаваме. Какво търси, Жорко? Скрила съм таблет. Не искам да си разваля очите. Постоянно зяпа в разни екрани. Да скриеш таблета е решение за сега, но за в бъдеще ти трябва Визикот. Визикот поддържа нормалното зрение и работи за здрави очи на малки и големи. Вкусна напитка за деца над 3 години и сашета за възрастни деца над 12 години. Търсете в аптеките и на bionat.bg. Да сме всички заедно е най-ценното нещо за мен. Но все пак от време на време си има нужда и от презареждане. А докато едни се трудят неуморно, други водят битките на живота си. А понякога дори да ни се струва, че разстоянията са огромни, винаги намираме начин да ги преодолеем. И за да спечелим време за най-важното, и за да съм сигурен, че всичко ще е наред с покупката, влизам на mobisector.com. Mobisector.com – онлайн магазинът за техника. Влез още сега и разгледай неустоимите оферти. Здравен информационен център Medical Karadža е тук, за да помага. Вашето здраве е нашият приоритет. Ние сме вашия логичен избор в откриването на най-правилният път за лечението ви в чужбина. Medical Karadža е точното решение за вас. Нашите знания, дългогодишният ни опит и работа с едни от най-авторитетните и титулувани медици в света са вашата гаранция за сигурност. Ние пестим време, организираме всичко, реагираме бързо. Ние сме Medical Karadža.